записваме. Добре. Да записваме. Във филма. И Тежък филм. така, тежки нокаути с камера. Е. Желаем ви успех в моя подкаст. Благодарим. Да разкажете на хората как сте мотивирали, И как продължаваме да ги мотивираме, и как въздействаме, и хората в България се подобряват. Да се знаят. Тази камера снима ли? Абсолютно Всичко снима. камери Окей. снимат и всички лампи светят. Добре, всички лампи светят. Добре, почваме. Окей. Айде, Айде, така. благодарим. Добре дошли в първия подкаст Матрицата. Здравейте. Какво става, брат? Радвам се. Аз съм радвата ми, да, братле, цъкаме. Така, подкаста вече започва, снимаме всички камери тук. И нека да започваме. Реално погледнато, защо сме тук, братле? Това е причината. Тук сме да завържим един интересен разговор, да поговорим за Мен Варна, за нашите пътища, докъде Така. сме стигнали и на къде сме се насочили. Да, това е първия подкаст, в който реално аз участвам, И аз също. както и ти. И ти сега се подготвил това уникално сокче, което ще го пием от чашата на Мен Варна. Сок от диня, ягоди Да. и лимон. Лимитирана серия. Цялото. Да, късчо. Stay healthy. Stay healthy, няма пийте Глупости. глупости. Няма ги споменаваме. Ай на здраве. Айде на здраве, брат. Впрочем, трябва да се дава на здраве с Ай, полезни на здраве. работи. В принцип, това е. хората го правят с алкохола, всъщност алкохолът е убила. Но... Да, на здраве се дава с полезни неща, наистина. Няма смисъл нещо, което те убива, да си кажеш на здраве с него. В смисъл, това е малко оксиморон, те са... Много странно, наистина. М. Впрочем, не съм пил алкохол от 2 години, вече съм чист. И ви съветвам и вие да не пиете алкохол, защото Да, махам очилата. да, време е и да махнем Махаме очилата. Ето така, матрицата. Какво става сега, братле? Да започваме с въпросите. Да. Значи, разговора по принцип ще бъде доста естествен, но преди това имаме и подготвени въпроси, които са доста важни и е хубаво да не ги пропускаме и сме си ги подготвили за тая цел. Но един въпрос, който просто е така ми изкача. Как и защо реши да започнеш Мен Варна? Преди мен Варна да се роди, имах една друга идея, която се казваше Звяр. Звяр. Звяр, да. И логото беше с вълк, с едни ногти. И бях направил първите тениски. Добре. Но идеята беше свързана пак с тренировки като бранд за дрехи, но не толкова като общество. Добре. И просто я оставих на заден план и по едно време видях общността Girls of Варна. Girls of Варна. Girls of Варна май, да. Не знам. Или Girls of София, или нещо такова беше. Както и да е, няма значение. Да. И си викам, що да не създам такова нещо за момчета, Мен от Варна. И интересен факт е, че в Инстаграм имаше страница, която беше Мен от Варна. Добре. И първия пост беше очаквайте скоро, но те бяха минали 5-6 месеца вече. И страницата нищо не беше качвала. Сериозно? Да, и аз викам, той човека явно го е заебал се, но оставил го е на заден план. И просто направих страницата, Мен от Варна с запетая. Направих логото и първата тренировка беше с теб, Да. с Сашо, Калин, Тедито. И Тедито беше. И Тедито. Това бяхме беше първите. реално. Задам този въпрос, защото аз също исках да създам такова общество, Да. но тук това е доказателство, че екзекуцията е много по-важна от самата идея. Трябва да се действа. И аз когато видях, че Денис прави това нещо, за мен беше уникално, като че изобщо ще съществува такова нещо в България. И много е правилно това, което казваш за екзекуцията, защото без значение каква идея Без имаш, значение каква е идеята. трябва да действаш. Да. И силата на човек се определя в това колко бързо той екзекутира идеите, които му идват. То тя, ако се бавиш месеци или някои хора години, а има хора, които даже не предприемат действия да се развият идеята. Да. И да, най-добре е да действаш веднага. Най-добре е да се действа веднага и откакто тази група е създадена, аз виждам много положителни промени в своя живот. Запознах се с уникални хора. Ние се познаваме с теб отпреди това, да. но
благодарение на тая група и благодарение на мисията, която ни обедини да направим нещо по-добро в България. Да, сме. Реално погледнато се сближихме още повече. И Затова сме тук. сега правим този подкаст и след малко ще разберете и за какво става въпрос, нали, каква е съответната идея. Не само да се говорим за нас самите, но и за нещо, което се изгражда. Да. И така. Да те питам аз нещо. Да. Откакто ти си в мен от Варна, още от първата тренировка, аз съм забелязал огромен растеж в твоето личностно развитие. Да. И много интересно нещо е това, което правиш всеки ден. Да. С повторенията. С повторенията. Ами, искам да ви кажа нещо, което всеки един мъж трябва да чуе. Когато се заобградиш с хора покрай тебе, които се развиват, ти си длъжен да допринасяш със стойност. А аз, когато започнах да тренирам с мен във Варна, нямах толкова добра физическа подготовка. Аз тренирах с тях, усещах развитие в себе си, но имаше един момент, в който скачахме от синия вир, между другото. Зимата, в тези студени води, 2 градуса вода. 7-8 метра. Няма значение, ще оставим видео да видите за какво става въпрос. И аз видях от точно видеото, че не бях в толкова добра физическа форма. Вече колко време беше минало от мен във Варна? От създаването на мен във Варна, може би година. Може би година. Или някъде толкова година, може би, няма значение. И аз тогава видях своята физическа форма и си казах, чакай малко, трябва да подобря нещо. Трябва да вляза във форма. Точно тогава открих по-силно и вярата в Бога и си казах, че аз ще дам дума, че ще правя 300 повторения всеки ден. Спомням си момента, в който го казах, бях с Калин, между другото, с него в колата и ходихме към едно заведение и си казах, Калине, от днеска започвам да правя това нещо. Което е? Което е 300 повторения всеки ден, 100 клека, 100 лицеви и 100 набирания. Без нито един ден почивен. Буквално, сега не знам коя дата сме, но след около 25 дена ще станат 500 дни без нито един ден почивка. Може да си представите 500 дни всеки ден да правите по 300 повторения. И това е заради мен във Варна и заради това колко се мотивирах и колко си казах, че дисциплината и това как действаш в живота ти реално променя твоето изграждане. Този кръг от хора е доказателство, че кръга от хората променя. Средата променя. Да, всичко. да. Това нещо е вярата в Господ, средата действията, които предприемаш. Действията, жената до теб. Това са корените, които определят ти към коя посока ще тръгнеш в живота. Дали ще бъдеш средностатистически човек или наистина ще бъдеш успешен и хората покрай тебе ще израснат. Защото според мен истински успех не е в това да имаш скъпа кола или скъпо жилище или нещо материално, а колко хора покрай тебе растат и дали хората покрай тебе растат. Защото това според мен определя успех. Напълно съм съгласен с теб и това влиза в синхрон с моята мечта и лична цел да вдъхновявам всички около мен да достигнат най-добрата си версия, като и аз също да го направя. Най-доброто. И се радвам, че се случва, защото вече доста градове създадоха техни общности. Мен в Бургас, мен в София, мен в Пловдив, мен в Русе, мен в Казанлък, мен в Шумен. И продължава, което ми дава щастие да виждам, че хората се събират заедно, тренират, момчета се обединяват и си помагат да достигнат до най-добрата си версия. И продължавайте в същия дух, продължавайте да се бутате един друг, да се подкрепяте. Виж какво, братле, това е интересното на успеха. Създаваш мен във Варна. Да. Започваме, движим се, катерим. Другите градове също започват да правят това, значи то е хубаво, качествено и наистина има визията, я виждат успешните хора и правят същото. Но има и хейт. И искам да ви кажа нещо. Значи, хейта е основна част от успеха и кучето не лае спряла кола. То лае колата, която се движи.
Това е с, нали, тук става въпрос за борба, за душевна, за физическа, за всичко. Злото те напада, когато се развиваш. И заради това има хейт. И щом има хейт, значи ти си поемал към правилната посока. Много правилно. И интересното е, че в началото мен Варна имаше супер много хейт. Да. Първата година, особено като влизахме в морето зимата, коментарите под първите клипчета бяха бяха направо Пократителни, да. много зле. Да. Но преминахме през хейта и хората започнаха да виждат стойността и вече няма толкова хейт, впрочем. Ами, то не, че няма хейт, според мен има хейт, но просто те вече нямат какво да кажат. И дори аз ще се радвам супер много някой, който хейтва, да преобразува тази енергия към нещо по-добро, да дойде да тренира с нас и ако има такъв хейтър, дори ще е най-големия машкар, ако дойде и каже: братлета, аз не ви се кефех много, обаче сега дойдох и ви се кефе и искам да раста с вас. Damn right. Нали? Това е успеха. Това е успеха, да. Да преглътнеш егото си. Да преглътнеш егото си и да кажеш с ясни думи: аз така направих или това беше моята грешка, аз се признавам. Това е мъжкото. Така трябва да постъпи един мъж, според мен. Това допринася за уважение. Аз сега мисля да те попитам за приятелството като цяло и в мен Варна дали си открил нови приятелства и как... Да. Ами... Това може да прозвучи малко и като клише, но за мен приятелството е... Аз повече разчитам на братството, на семейството. Аз, според мен, хората покрай мене... Тук влиза една друга тема за чувствата и за емоциите. Значи ние разчитаме много на тях. В някои ситуации опитваме се да смесим с логическото мислене, с емоциите, с душевното, но според мен истинското приятелство или истинския брат се вижда по действията и по това колко се държи на думата. И това е в дефицит. И аз успях да открия такива хора в мен във Варна, за които съм много приятно изненадан. Но винаги ситото отсява тези, които са коректни, от тези, които не са. И аз призовавам всеки да бъде честен към себе си, най-малкото, което е. И братството и приятелството са неща, които се тестват с годините. Това да намериш доверие в един човек е много трудно и то много бързо може да се изгуби. Затова е много важно да държите на себе си и да знаете, че просто едни взаимоотношения са много крехко нещо и трябва да им приоритет да ги запазиш, защото как да кажа, хората са... Тук се сещам за момента, в който бяхме в една къща. В коя? В вилата. В вилата? Да, как бяхме в скъпа къща и как всъщност не почувствах някакво удовлетворение от скъпата къща, удовлетворение от хората, с които бях тогава, нали, с тебе, с другите момчета. И някак си, не знам, според мен успеха е да имаш качествени хора до себе си. Да. Не знам. Точно, защото дори да имаш най-скъпата къща, като тя е празна или си вътре с хора, които са лицемерни или знаеш, че ти мислят лошото, то това ти убива спокойствието и щастието в живота, без значение, че си толкова богат. И затова, според мен, истинското щастие се крие в приятелството и в вярата с то какъв човек си, какви ценности имаш. Да, точно се задам същия въпрос. Кажи ми ти... За приятелството? Да, за приятелството. Как го виждаш ти? Ами интересен факт е, че когато създадох Мен Варна, приятелите, които имах тогава, нито един път не са дошли на една тренировка на Мен Варна. Дори има някои още от тях, които нито един път не са дошли. Една събота, например, да дойдат, просто да подкрепят самото движение. И вече аз мисля по този начин, че хората, които наистина искат да са ми приятели, трябва поне да идват един път в седмицата да тренират заедно, нищо не коства, безплатно е. И най-малкото показва, че те не искат
да се грижат за себе си, защото на тези тренировки ние растем, нали, минаваме лимитите си. И не е казано всяка седмица да идват. Например, може един път в месеца да дойдат, пак е нещо. В смисъл. И според мен, да, според мен, ако някой наистина иска да ми е приятел, може просто да дойде да тренира с нас една събота или неделя да бяга. И съм забелязал, че доста от приятелите ми не са ми всъщност приятели. Какво искам да кажа? Когато запалиш чужда свещ, твоята започва да гори още по-силно. Тя не изгася. И това много малко хора може би го разбират заради някакви вътрешни борби, които водят със себе си. Да. Заради миналото, но според мен, за да прогресираш, не знам, аз също имам такива приятели, които дори един път не са дошли, аз съм ги канил. Много странно. Казал съм, братле, ела на една тренировка на мен във Варна, искам да дойдеш, искам да присъстваш, искам да растем заедно. О, братле, мен ме мързи, аз това сега имам работа. И аз имам работа. Да, всички имаме работа. И аз имам работа, братле. Всички имаме работа. И аз имам работа, а какво те спира да тренираш? В смисъл, тук влизаме вече в много сериозни теми. Да, наистина. Тук влизаме за навиците. Какво реално правят хората, за да избягват нещо, което ги подобрява. В смисъл, как ще бягаш от нещо, което те подобрява? Това не мога да разбера. Защото в повечето случаи нещата, които те подобряват, са некомфортни, а хората избират комфорта и не искат да се подобряват. Те искат, но в същото време не искат да се излязат от комфортната зона. Да, бе, ама ти като мъж си длъжен да... нон-стоп да излизаш. Ти си длъжен да даваш комфорт на хората около теб, на семейството ти. Това е твоята роля като мъж. Ти трябва да дадеш комфорт на детето си, на жена си, ти да са комфортни. Ти трябва да минеш през огъня, за да може ти да са добре, за да може твоето поколение да е добре. Да. А не ти да мастурбираш или да чакаш бърз допамин, да хапваш вредни храни, да гледаш телевизия по цял ден или по цял ден да си на телефона. Повярвайте ми, това е война. Война е, да. Това е война за твоето внимание, за твоята душа. Тук може би да навлезем в темата за пороците. Да, кажи. Да, и ние не сме перфектни, ние сме минали през това. Даже аз не мисля, че има някой перфектен човек на тази земя, който да няма пороци. Но важното е да ги осъзнаем, да ги преодолеем и да положим усилия и вяра да достигнем най-добрата си версия. В смисъл, аз съм минал през тежък път, ти си минал през тежък път, правили сме глупости, но ето, че сме тук и работим най-усилено да... Ние сме доказателство, че можем да подобрим нещата. Защото много хора са се свързвали с нас, че живота им е по-добър, откакто тренират. И откакто са се вдъхновили да го правят това нещо. И тук, между другото, искам да кажа, да отворя една скоба. И ми дойде една идея. Аз съм съгласен да направим по някакъв начин нещо, което да спре скролването. Не знам това. Значи, опитвал съм всякакви неща, тук няма да навлизам в подробности. Минали сме през порочния път, както споменахме преди малко. Аз също вече не пия алкохол. Нали, от време на време може би пия някакво червено вино, но това се случва един път на 2-3 месеца. Нали, примерно да се кая на здраве с някой. Пуша пура, цигари не пуша. Пушил съм по 2 кутии на ден. Цигарите ги спрях. Алкохол, нали, също не го пия, нали, както споменах, много рядко. По поводи, евентуално. Мастурбацията не съществува в живота ми. Порното изобщо по никакъв начин не съществува в живота ми, но това тук устройство, телефона. Този телефон, не знам колко милиарди се влагат от матрицата. Да. Но скролването е най-трудното нещо, което мога да откажа. Не знам защо. Аз съм отказал неща, които 99% от хората не могат да откажат. Да. И си давам сметка колко наливат точно тук, за да го... Мога да не скролвам, но когато го отворя, когато правя нещо, когато обработвам нещо, някак се всеки път... Толкова лесно те привлича. Толкова натурално те привлича, за да скролваш. Да. Алгоритъмът буквално те изучава. Впрочем, аз съм го забелязал, даже точно тези дни имам да върша... Тези дни не съм толкова продуктивен, имам да върша доста задачки и силно съм се затворил в себе си.
Просто всеки има такива периоди и точно това забелязвам как телефона супер лесно ме прибира в думскролването. В Думскролването, да. матрицата, брат ли. И да, просто консумираш и все едно не ти стига, никога не ти стига. Може да думскролваш безкрайно. Но това те съсипва ментално и после се чувстваш, как да го кажа, Дрейнат. изтощен, депресиран, да. защото ти нищо не си направил. Да. Напълнил си главата с някакви глупости, дори има някои неща, които са поучителни, но там е работата, че ние не ги запомняме. В Ами смисъл, виж какъв е парадокса. Ние създаваме съдържание. Да. В момента говорим против съдържанието. Реално погледнато, защото ние се опитваме да намерим, може би, някаква златна среда, защото в днешно време съдържанието, когато влезеш, ти откриваш порно, разгорени жени, хазарт, буквално откриваш неща, които само могат да те изкарат от вярата, от тренировката, от правилното хранене, от това как да подобриш живота на себе си на другите. И ние по някакъв начин може би се опитваме да балансираме с стойностно съдържание, за да може в България да се вижда нещо по-различно от разгорени жени в рап видеа или някакви такива неща. Нали? По-хубаво е да се вкара нещо качествено. За да можем, защото ние можем да помогнем на младите да са по-добри. Ние го правим. На децата. Това е идеята на цялото нещо, за да може децата да станат по-добри. Да не влизат в този порочен път, през който ние сме минали. Повярвайте ми, няма схема да влезеш там, освен от поуките, които ще си извлечеш, но познавам хора, които не са влезли там и пак са добри в живота, за така че не е нужно да влизаш в този порочен път, че да излезеш и да си кажеш, аз бях там и излязах. Не е това идеята, защото много хора, много деца може би гледат това нещо и си казват, виж, белята по амбата са минали през лайната, с извинение, нали? И са открили това нещо и са станали по-добри. Не е това идеята да влизаш там, че да излезеш, разбираш? Но според мен е неизбежно. В днешно време няма човек, който да няма телефон и те ще стават все по-голяма част от живота ни. Да, но... И интересен факт да кажа, ти знаеш теорията за това как искат да чипират хората, нали? Да им сложат... То не е теория. Mark of the Beast. То не е теория. Да, но то вече е реалност. То е реалност, да. Всички сме чипирани, защото тук има чип, който ние винаги го държим в себе си, замисли са. Да. И е повече от чип просто, защото тук има микрофон и камера, който нон-стоп наслуша какво говорим и нон-стоп записва. Да. Тоест, освен че сме чипирани, че имат локацията, работи, портфейли, ние имаме и допълнителни неща към нас, като микрофона и камерата и е просто налудничево. В смисъл, защото аз наскоро ме удари точно тази теория, нали, за това как искат да чипират хората и аз се замислих, ние вече сме чипирани. Защото усещаш ли, като си оставиш телефона някъде, усещаш как нещо липсва от теб. В смисъл, има дискомфорт. Или някой като ти го вземе, все едно част от тебе... Буквално, все едно търсиш си телефона, няма го в джоба, братле. И immediately anxiety, такова силно да. Къде ми е телефона? Абстиненция. Буквално нашите животи са в тези телефони от към банкови сметки, социални мрежи, идеи, които всичко, бизнеси, дори. Буквално това е един капан, който... Няма измъкване, според мен, няма. Защото те го правят така, че ако не използваш телефона, ти да не можеш да функционираш нормално в обществото. Матрицата по този начин е програмирана, че да бъдем зависими от телефона и без него все едно да сме усъкатени един вид. Защото ти ако не ползваш, си усъкатен, брат. До някаква степен. Не искам да използваме тази дума усъкатен. Брат, до някъде е тъй. Все едно ти липсва крайник. Защото той замислиш тъй. Той е като крайник на тялото. Много гадни работи, но... Такъв е живота. Заради това се адаптираме към тия неща и се опитваме да ги подобрим по някакъв начин, доколкото можем, защото това, което призовавам младите, както и ти го правиш всеки път, създавайте съдържание, което да показвате себе си много по-добре, отколкото да скролвате. Напълно. Нали? Да, и има нещо уникално в това да създаваш съдържание, защото все едно, когато го правиш, поне аз когато започнах, все едно започнах да опознавам себе си много по-добре. Да. Самия факт, че се виждаш как... Не, чакай, че
Кое? Си започна да правиш съдържание. Нали такова... как беше? Public speaking. Public speaking challenge, някакви да. такова. И аз викам, хубаво, че генката ги правите с работите и гледа мега яко. Искам и аз да правя такова съдържание. Не искам да ме е срам от камерата един вид. Не, че ме е било срам някога. Ама всеки го има това чувство, но да. съм имал нещо като стена, всяко... Кой ще каже, кой ще помислят? Некои ще си кажат. Не ме е било... Има го това като мисъл, но стената е била по-скоро да има някакъв филтър, преди да кажа нещо в социалните мрежи, по-такъв сериозен филтър. А пък всъщност, когато изразяваш себе си натурално хората го усещат най-добре. Да. Като си автентичен, като си себе си. Като си автентичен. И като спомена този чалендж Public Speaking, доста хора последваха примера. След това започнаха всеки да прави Public Speaking, което пак много голямо щастие ми носи, защото хората резонират с това, излизат от зоната си на комфорт и достигат най-добрата си версия. И всъщност имаше и доста хора, които хейтваха това, че много хора започват този чалендж и според тях не трябва всеки да снима съдържание, защото не всеки може да даде стойност. Но аз мисля, че това е грешен начин на мислене, защото е лимитиращ и според мен може да научиш нещо от всеки. Дори да си мислиш, че този човек е глупав или че няма нужните качества и че не можеш да научиш нещо от него, повярвайте ми, може да научите нещо от всеки. От всеки един човек. И според мен това е най-големия проблем на днешния човек, че той е готов да съди с пръст другите, а не да е по-склонен да изслуша и да погледне нещата от друга гледна точка, да се постави в обувките на човека. Да. И според мен това качество е най-важното, ако искате да растете, да се развивате, да ставате по-умни, трябва да бъдете по-смирени, да се преглъщате егото и да знаете, че може да научите нещо от всеки. Това са толкова ценни уроци. Да. На теория може би много хора ги знаят, но на практика е хубаво да ги въвеждате в живота си, за да видите реалната разлика, какво се получава. Не се учете хората с пръст. Има един лав, който един човек, забравих кой беше, но ми го показа. Когато сочиш някой с пръст, тези 3 пръста сочат към тебе. Все едно. Ти сочиш към един човек и още 3 сочат към тебе. Не е хубаво. Аз не соча хората с пръст, но самия лав е много, много правилно казан, защото много повече ще спечелиш от живота, когато вдъхновяваш човек, който прави нещо с живота си. Виждаш някой, качва някакво съдържание. Може да му е първото видео, второто видео, третото видео. Може да е на 12 години, може да е на 80 години, но винаги ще накараш този човек да се почувства по-добре, ако му напишеш един позитивен коментар, ако му кажеш ела брат, такова и наистина автентично да дадеш мнение какво може да подобри в това нещо. Вместо да хейтваш и да кажеш къв си ти, брат, ти къв си. Да, разбираш ли, хубаво е да има хора, които създават. Нали? Разбирам, че нашето общество е повече консуматорско, защото буквално матрицата, не случайно сме сложили това нещо тук. Буквално матрицата се опитва да насмачка. Гледай телевизия, такова ходи на работа, 9 до 5 става и бачка, нали, рат рейса, братле, такова. И ти ставаш като консуматор и когато видиш някой да се опитва да излезе от тая дупка, по някакъв начин, по какъвто е начин, ние се опитваме, разбираш, въпреки всичко, въпреки цялата атака и почва да те дърпат. Само хейтерите дърпат надолу. Искам това да си го запишете. Няма нито един човек, който да е по-добре от тебе и той да те хейтва. Само този, който е по-ниско, само той хейтва. Право в десятката. Направо в десятката, разбираш? Право в десятката. Да се знаете, разбирате ли? Да. И тук между другото сега много готино нещо пише на чашата. Не знам тук дали се вижда на тая камера. Пише: братството не е просто връзка. То е път към сила, дисциплина, възход. Заедно сме по-силни, заедно побеждаваме. Как реши да го напишеш това нещо на чашата? Просто исках да сложа нещо, което да символизира Мен от Варна. Да резонира с него и просто това мисля, че пасна перфектно. И когато казахме думата братството, искам да вметна за затворената ни общност. Братството, в която ще намерите перфектната среда, да достигнете най-добрата си версия. Вътре има информация за тренировки, за хранене, за снимане на съдържание, за жени
И най-якото е, че Буквално. може да бъдете част от нашия екип, като сте модератори на различните общества и дори да печелите пари. Така че може да влезете в братството от линка в клипа. Буквално в това братство има всички звена, които са необходими ти да разгледаш в живота си и да... буквално то е на части направено, на важните точки, които наистина трябва да разгледаш, за да се подобриш. Фактора са жените. Можем да засегнем тая тема сега направо, защото За много хора е интересна. Тя е много интересна за много хора, но и за много хора е необходима. Да. И Не само интересна. лично за мен на времето аз съм гледал доста съдържание свързано с жени, защото съм бил по-затворен в себе си. Например, беше ма срам да говоря с момичетата. И да, всички мъже сме изпитвали някакъв срам. Са преминали през това. Да, всички мъже сме били на това, но... И имам един въпрос за теб, Пламба. Да. Защо модерната култура превърна мъжете в симпове, които преследват жени в Инстаграм, и защо това всъщност убива всякакво привличане? Защо модерната култура? Матрицата. Значи то не е теория, то не е конспирация, то е факт. Че има разделение между мъжете и жените и то е умишлено, таргетирано. Мъжете да говорят зле за жените, жените да говорят зле за мъжете, феминизъм, blue pill, red pill. Да. Това са неща, които реално ни разделят. И, разделяй и владей. Разделяй и владей. Буквално умните хора, умните мъже и жени са заедно. И сме създадени да бъдем заедно. И сме създадени да се обичаме, да създаваме семейства, деца, да изграждаме това общество. Те да разделят и владеят първото, което е защото те искат да има по-малко популация. Да, това е една от причините. Това е може би една от главните причини, но по-важната причина. Темата за симповете е... Те искат да направят мъжете по-слаби. Да, защото да не се дигнат в бунт и да не се щупят матрицата. Бунт, да не щупим матрицата, защото щом ни нападат така, значи те се страхуват от нас. Значи те се опитват да нас мълят. Това казах преди малко. Нали, едно куче не лае, спряла кола. И заради това, според мен, това общество Мен във Варна, братството, Клуб 9000, който и аз започнах, който също се имплементира в това. Това е начин, по който ти да бъдеш по-мъжествен и да избягаш от точно това симпване от... Нали, то не е с тази цел направено това общество. Мен във Варна или което да е. Ние го правим с друга цел. Ние не го правим първоначално да не сме симпове, но когато се заобградиш от истински машкари покрай тебе и когато видиш, че това да пишеш или да харесваш снимките на някакви момичета, нали, ти им дигаш, Да, може би първо трябва да кажем какво е симп, защото някои хора не знаят. Симп, не знам. Симп термина е момче, мъж, който поставя себе си под една жена, за да я спечели, би направил всичко за нея, което би нарушил принципите си, например, буквално би дал всичко за нея и по този начин не осъзнава, че той губи жената до себе си, когато той поставя себе си, целта си, мисията си само заради нея, и това е много важно нещо. Никога не поставяйте мисията си преди една жена, трябва винаги мисията ви да е на първо място, защото по този начин жената винаги ще е до вас, ще ви подкрепя, а когато поставите нея, тя започва да губи интерес към вас, защото вие нямате истинска цел като мъж, смисъл, нямате нещо по-голямо от нея, което това е отблъскващо. Да, това е отблъскващо за една жена, защото една жена по природа тя отива при тези, които са победители и тези, които правят нещо. Да. Няма логика жената да идва при тебе, братле, ти ако харесваш снимките, ако постоянно й пишеш и я занимаваш. Тя не те иска, тя иска някой, който е интересен. Някой, който бачка, някой, който създава нещо. Който натиска, Някой, който натиска. Толкова много трябва да натискате, че да няма толкова време за нея и тя да го забелязва и да иска се едно да е част от вашата аура. Тук ти каза нещо, на първо място е мисията. Специално за мен на първо място е Бог. На първо място е Бог, на второ място е мисията, аз действам си нещата и чак тогава идват жените, братле. Чак тогава идва жената. Нали? Семейството е много важно нещо. Аз много искам да създам семейство, да имам деца и така нататък. Обаче
аз няма как да им дам просперитета и бъдещето, което искам да им дам. Освен ако аз първо не съм харали със себе си. Първо трябва да знам какво правя. Първо аз трябва да имам духовната връзка с Господ и да съм смирен и да знам как да процедирам в дадена ситуация, за да мога да го запазя това семейство за напред, за да може да има някаква... Нали, да има нещо, да има някакви основи, а не върху пустинята да градя къща. Трябва да има здрави основи. Да. Много Според правилно, мен. като каза основи, сега се сетих за нещо друго, което се свързва и с жените и с всичко. Да. И той е първия модул в братството, в който имаме кодекса на модерния войн. И той е като 10 Божии правила, все едно за модерния войн. Да. И просто в днешно време повечето мъже нямат морал и ценности. Те биха дали всичко или са готови да ги пренебрегнат ценностите си и морала, за да достигнат определена точка, дали ще е за жена, дали ще е за пари. И да вметна, тук се навързвам много добре от първия модул на братството, кодексът на модерния войн, което представлява като 10 Божии заповеди, според които един мъж, момче в днешно време трябва да живее, които му изграждат истински морал и ценности. Но за жалост повечето мъже в днешно време нямат такива или ако имат, ги пренебрегват, за да достигнат някаква сума от пари или за жена. Буквално се възползват от нещата, които реално трябва да не се възползваш от тях, ами просто да ги имаш в себе си. Да. Но няма значение. И ако ги правите, знаете, че това се забелязва отстрани, То се колкото забелязва, и да то си се мислите, вижда. че го прикривате. Да. Това ви сваля аурата. Аурата е много важно нещо. Аурата е всичко. Аурата е всичко е хора, ви трябва да я пазите тази аура. А не да се ебаваш, ти като се ебаваш с другите и ги използваш по някакъв начин, ти не се ебаваш с тях. Ти се ебаваш със себе си. Да. Ти реално какво печелиш от цялата работа? Както и да е. Да, Както и да е, да. А ти спомена нещо за клуб 9К. Клуб 9К, клуб 9K, клуб 9000, да, това нещо е... Значи, първо да започна от там. Да. Аз винаги съм искал да започна нещо такова. И си казах, добре, автентично име. Искам да го направя да е автентично. Си направя мен във Варна, аз искам да го направя малко по-така. В същото време да имплементираме вярата. И си казах, окей, 9000, Варна 9000, почтенския код на Варна. Оттам идва цялото име. Клуб 9K. Нали, ще покажем нали, след малко и лого-мого. Нали. Клуб 9K, клуб 9K, клуб 9000, това е нещо, което реших да започна с цел да се запозная с истински успешни хора. И вече в самия клуб присъстват хора, които не съм очаквал, че ще бъдат част от подобно нещо, защото главната цел на Клуб 9К беше да съберат именно хора, които са предприемачи, които са успешни и които подкрепят Мено Варна на първо място, братството и Клуб 9K е точно реално погледнато дори хората, които са вътре, те не държат да бъдат споменавани. Не е тайно общество, но в същото време е място, където хората... Затворена група. Хората вътре разменят идеи, завързват контакти и катерят нагоре и създават бизнес и не само. Просто да се запознаеш с един човек е привилегия, когато този човек наистина създава нещо. И това е общо взето за Клуб 9К, но ще разберете повече по-нататък. То е как ще го имплементираме към братството. Да. Ще го имплементираме. В бъдеще ще видите повече. В бъдеще ще разберете за какво точно става въпрос, но и между другото, точно за Клуб 9К, даже вече има и дрехи. Това представляват. Към момента между другото все още няма сайт, но всеки може да си поръча като ми пише, но скоро ще има и сайт, разработва се. И общо взето това е. Клуб 9К е за хора, които наистина искат да подобрят живота си. Както Мено Варна, както братството се имплементира, всичко е тук се развиваме и наистина катерим нагоре. И как да го кажа, всеки сам си избира пътя, всеки сам избира на къде да тръгне. Ние имаме свободна воля. Бог ни е създал така, ние имаме право да избираме. Ние не сме точно като животните. Те също имат право да избират по някакъв начин, но те имат по-кодирана система от към инстинкти. Ние хората можем, имаме способността да избираме пътя си.
Да превъзмогнем да- инстинктите да си. превъзмогнем тези инстинкти, да превъзмогнем лошите чувства, да превъзмогнем тези неща. Силата е във вярата и точно ние това се опитваме да направим в България, а защо ние на Балканите, защо ние в целия свят? Защо пък да не го направим? Ще го направим, ние вече го правим. Ние го манифестираме, ние го работим. Ние искаме да има по-добри хора в този свят и да се развиват. И това е което правим. Това е цялата работа. Да, бъдете живи и здрави. И да засегнем темата за външния вид на един мъж. Той Добре. как изразява себе си с дрехите. Според тебе това важно ли е? Ами разбира се, че е важното. Ние правим тренировки най-малкото, което е много важно как изглежда един човек. Но ние не тренираме просто за тяло и просто за мускули, но това е един бонус, който идва. Тук да спомене тия 300 повторения, аз не правя тая тренировка, за да имам много добро тяло, което идва като бонус, но аз след като тренирам няколко месеца едно и също нещо всеки ден, то няма как да има някаква мускулна маса да се подобрява то значително тялото ми. Издържливостта се подобрява. Не, значително се е подобрил от както правиш това. Аз помня в началото как изглеждаше и сега направо имаш огромен прогрес, брат. Прогреса го има, но в един момент, когато правиш едно и също, той спира и той просто се стои на едно място. Да, и ще има различни упражнения. Аз докато тренирам тия 300 повторения, аз тренирам пак и с мен варна и други работи. Да. Но трябва да има прогресивно натоварване. Прогресивно натоварване. Но в случая говорим и за дрехите. Много е важно един мъж как се облича. В случая в момента сме с меноварна тениска. И е много важно всеки един мъж, който се уважава себе си. Да има тениска на меноварна. Да има тениска на меноварна, защото кой си ти, брат, ако нямаш тениска на меноварна? Кой си ти? Ко правиш с живота ти, брат? В смисъл? Интересното е това, което каза за повторенията за тялото и дрехите, че тялото ти е много по-важно, нали, колко, нали... Как се носиш, как се движиш? Не исках да кажа, че освен това няма значение колко скъпи дрехи носите, важното е тялото ви, когато сте физически добре, каквато и дреха да сложите, ще изглеждате добре и колкото по-изчистена е тя, още по-добре за вас. Ако сте... Абсолютно. Ако сте в лоша форма, дори да сложите най-скъпата дреха, няма да изглеждате добре. Ако сте в много добра форма и сложите най-ефтината тениска, ще ги убиете. Абсолютно, това е, да. Има, нали, хора, които имат пари, реално погледнато, заможни са, нали, от към финансова гледна точка, истинското богатство. Между другото, да кажа нещо интересно. Думата богат идва от Бог. Богат. Бог, да. Богат. Това да си финансово заможен не е достатъчно, за да си щастлив. Но един човек, който е в добра физическа форма, кара примерно, айде да кажем Мерцедес или БМВ или някакво немско возило, Ауди, няма значение, тук няма споменаем много марките, но някаква хубава кола, която е може би 2010 година или някаква по-стара, има хубаво тяло, е много по-успешен от този, който кара 2026-та, обаче е с заобрено кръгло телце такова, нали, сега няма да влизам много подробно. Ама братле, колкото и пари да имаш, една жена е с тебе заради парите, ако си в лоша форма, със сигурност. Те жените по принцип са с нас, защото им допринасяме нещо. Това трябва да го запомните, между другото. Всеки един мъж трябва да го знае това нещо. Една жена е с тебе, защото ти носиш value, ти носиш нещо на масата. Ние сме длъжни като мъже да допринасяме нещо. А не да кажем, защото има много мъже, които казват, тя е с тебе заради парите, тя е с тебе заради тялото ти, тя е с тебе заради визията ти, заради хората около ти. Да, бе, брат. Нормално е, това е нормално. Жените отиват при тези, които са победители. И това трябва да се го забити в мозъка, а не да се оправдавате и да си мислите, че тя така. Не, трябва точно да се подобряваш, за да е тя с тебе. Много добре казано. Да. И тук, между другото, понеже сме се запазили някакви въпроси, които са доста интересни, искам да задам един въпрос. Какво отличава момчето, което просто мрънка и съществува, от истинския лидер, който поема 100% отговорност за всичко около себе си? Какво отличава един от другия? Какво отличава слабия от силния един вид? Нещо такова. Какво отличава този, който мрънка и съществува, от истинския лидер, който поема 100% отговорност? Добре.
Ами според мен най-лошото нещо за един мъж е да се прави на жертва, да не поема отговорност на 100% Така. и да обвинява средата, хората около него, семейството си. Да. Те може би имат фактор. Винаги има фактор, бе, Имат брат. фактор, но никога не трябва да бъдем жертва, да се поставяме Да. в положението на жертва, защото по този начин ние даваме силата на... Ние казваме на Вселената, жертви. Не, човек душно трябва да каже, че си жертва. Ти си победител, ти си хищник. Да. Да. И тук се навързва Да. другата тема, която искам да засегнем, силата на ума, която доста известни и успешни хора са прилагали, като Джон Джонс, Конър Макгрегор, Брус Ли. Те са използвали силата на ума, Манифестират. манифестирали са, или закона за привличането, Да. което какво означава, че те се пренастройват, казват си нещата, които искат да постигнат от гледната точка, че сякаш са ги постигнали и просто си представят чувството и никога не си казват, о не, аз съм жертва или о не, Не, заради те това. срават изобщо не ги... Те не съществуват за тях, тези неща. Постоянно трябва да си казвате, аз съм уверен в себе си, Да. аз съм силен, аз мога да излизам от зоната си на комфорт, аз излизам от зоната си на Аз комфорт. излизам, аз съм излязъл вече. Аз вече съм излязъл от тази зона на комфорт. Идеята, която в момента той се опитва да каже е, че не трябва да казваш аз искам, трябва да казваш аз имам. Да. Аз съм, а не аз ще бъда. Аз ще бъда, Да, ама кога, ама такова, не, ти вече ти променяш тази твоя реалност вече и си в тази схема. Ти си милионер. Ти Аз си съм богат, милионер, ти да. помагаш на хората. Това е идеята. Това е цялата идея на манифестирането, да го казваш, да го повярваш, не просто да го изречеш с думи. Да, Ти вече трябва да го знаеш вътрешно, ти трябва да медитираш точно върху това нещо. Както имаше един човек беше казал, си спомням, да помиришиш интериора на колата. Преди да се качиш в нея, преди да си я купиш, ти вече си в тая кола. Това е много важно. Конър Макгрегор точно това е правил, карал е старата си кола, която е била супер някаква трошка. Да, И докато е карал по плажа си представял как карал Ламборджини, той е усещал наистина миризмата, представя си цялото чувство, визуализирал си го е и в момента е реалност. Освен, че кара Ламборджини, има и яхта Ламборджини. Цъка човека. И тук пак се навързва с това колко си отворен да влизаш в положението на другите, да гледаш от други гледни точки, а не да съдиш, да си казваш, о, това е някаква тъпотия, те с какво говорят. Защото по този начин ти сам си пречиш и няма как да пораснеш като човек. Защото ти като казваш, о, те говорят глупости, о, това е глупост, ти отвърляш всичко, което света ти дава. И си мислиш, че твоето е само правилното и седиш в някаква точка. Това е идеята на матрицата, брат. Много хора попадат точно в този капан и си мислят, че реалността, която им е посята още от детството, още от училището, още от закърненото мислене на родителите им. Да. Понеже всички наши родители са малко по-така, нали? Според мен това е истина. Според мен това по-старото поколение има този проблем масово. Но какво точно исках да кажа в това нещо? Исках да кажа, че матрицата точно се опитва да те програмира да буташ другите надолу. Някак си да си агент на тая матрица, разбираш? Някак си да се опитваш да буташ другите. И то работи. За много от хората този майндсет, този трик работи. И според тебе как можем да играем контра точно на това нещо? Нали? Ние в момента го правим реално, като ги обсъждаме тези неща, но много по-добре е да вдъхновяваш другите, както вече го казахме няколко пъти. Контрата е просто да работиш над себе си и ти когато работиш над себе си, ставаш по-добър човек и хората около тебе стават по-добри. Такъв е закона на Вселената. Когато се опитваш да направиш околността около тебе добра, ти ставаш добър. А когато се пробваш да оправиш себе си към по-добро и всичко около тебе става добро. Тоест С две приказки каре смени и тревата е по-зелена. Така е. Зелена. Всичко е свързано, трябва просто... Чувствайте се. Малко да сменим темата, рязко. Нека да сменим темата рязко, значи... Рязък забой. С вратите. Към това, което си сложил там на масата. Какво е това? Какво е това? Да кажеш какъв е този предмет. Вижте хора, значи ти също се занимаваш с музика. Аз се занимавам с музика. И това между другото е
Дебютният ми албум, който изкарах, вече доста време от как съм го изкарал, вече няма и бройки. То за мен даже не е схема и да го продавам в момента, защото има малко бройки, те са автентични. Все пак ако някой иска, може да си купи, но тук присъстват песни, може би, от 2019 година. Как си го направил много яко. От 2019 година може би присъстват песни. И... Опа, тук нещо. Да. И между другото има 12 песни в този албум. От 2019 може би е най-старата и има песни, които са и от миналата година. Тук съм събрал едни от най-добрите си песни. Има още, които ще излизат, разбира се. Опа, тук нещо падна, няма значение. Ето го диска. Буквално е джанта спица. Брутална идея. Да. Идеята... Винаги съм искал да издам моите песни на диск. Не съм направил много бройки от диска, но факт е, че го направих. Осъществил си мечтата. Осъществих мечтата си, направих диск и продължавам бутаме напред. Нали, разкажи ти как смяташ да продължиш с музиката. Ами аз имам точно такава мечта като теб да пусна първия си албум, нали, официално да имам диск. Да. Даже съм си го татуирал на ръката, Варна Bloodline, така ще се казва албума ми. Топ! За да седи винаги в кръвта ми и да ми напомня за тази мечта, никога да не се отказвам от нея и се надявам до края на тази година да я осъществя и да Ще пусна албума осъществиш, си. братле, пожелавам ти го. Благодаря, бро. Бутаме. Да те попитам, кои са трите думи, които ти идват като чуеш за този албум, първият ти Тарикати? Кои са ключовите думи, които би го определил? Лично за тебе. 3 думи просто. Борба. Борба. Дисциплина и мечта. Борба, дисциплина и мечта. Найс. Борба, дисциплина и мечта. Написал съм едно послание точно в този диск тук, който го има, реално може да си го прочете, но наистина, както и да е, албума се казва Музика за тарикати. Пази далеч от шматки. Тук е само за тарикати този албум, просто да се знаете. Ако видите някой шматка, не му го давайте. Дръжте го настрани. Но да, създаваме албуми, създаваме съдържание. Бог иска да създаваме. Да. Затова сме по негово подобие. Ние трябва да създаваме. Тези идеи, които ни идват в нашите умове, в нашите души и сърца, ние трябва да ги... Точната дума... Да ги осъществим. Да ги осъществим, просто да ги осъществим. Това е, създавай. Да, в натурата на Стой човека е да бъде създател и ако не създаваме, ние се депресираме Да. и се отдалечаваме от Бога. Според мен да бъдеш свързан с Бога означава да създаваш и да вдъхновяваш. Това е... Създавай, вдъхновявай, обичай, тренирай, прави нещо, което да мотивира хората да бъдат по-добра версия на себе си. И да се върнем пак на темата за жените. Имам един въпрос за теб. Добре. Знам, че наскоро имаше сериозна връзка, но що ме приключила, явно не е била толкова сериозна. Разкажи за любовния си живот, би ли върнал времето назад? Много силен въпрос. Много силен въпрос. Те са няколко тук, да. Сега като го чувам, наистина малко... даже, нали, малко съм неподготвен даже да отговоря на този въпрос в момента, но ще отговоря въпреки това. Имах връзка, да. Тя беше 3 години тази връзка. И аз научих много от това момиче. Любовта беше истинска от нейна страна към мен, със сигурност. На 100% съм сигурен в това нещо. Уникален човек с уникално семейство. От теб към нея? Ами, това е нещо, което искам да спомена, защото аз имам някакъв опит с жените от преди това и е много важно човек да не се изхабява. Нали? Има го и това нещо, че... Да се изхабява в смисъл? Да се изхабява в това да дава прекалено много на грешния човек. Mm-hmm. И аз не бих върнал времето назад, не съжалявам за това нещо, което се случи, нали? Защото е хубаво, когато човек бъде с някой, да създаде нещо с него, да се обичат, да създадат семейство, да се подкрепят, да се обичат, но понякога ти си с един човек, за да може той да ти даде уроци, които преди това нямало как да ги осъзнаеш. И аз си пожелавам на това момиче да бъде
много щастлива, да създаде семейство, да направи нещо качествено с живота си. И аз наистина нямам лоши чувства към нито една моя бивша приятелка. Аз искам те да са добре, искам да са успешни. И какво да разкажа за любовен си живот? Аз към този момент дори нямам такава нужда от връзка, защото когато се разделих с нея, аз осъзнах, че имам много неща за подобрение в своя живот. В личен аспект. В личен аспект, че мога да подобря много неща наистина в личен план. И аз го правя и виждам огромна разлика между другото и точно тук се връщаме на тая тема, че когато ти създаваш семейство, ти трябва да си подготвен да се справиш с проблемите, с предизвикателствата, които се изправят, а не просто да си хванеш някаква красива приятелка, да направиш едно дете и да си в точно тая статистика на млад, успешен мъж с работа, има семейство, жена, има дете и опа, после след 5-10 години, какво стана, вероятно? 10-20 години. Въпросът е да успееш да задържиш това нещо, да имаш някакви основи, както споменахме. Това е, което бих казал за любовния живот. А би ли се върнал в тази връзка? Да върнеш времето назад? Не бих се върнал в тази връзка, защото според мен едно нещо, що ме е приключило, то е трябвало да приключи и няма да е същото, според мен. Тук навлизаме в една друга тема, точно за мъжете и жените. Според мен една жена има най-висока стойност, когато е била с най-малко мъже. Съгласен ли си? Да. Да. И за това повечето жени лъжат за бройките. Жените лъжат за бройките си, а ако 99,9% от проблемите щяха да ги няма, ако им пишеха чат. Айде, тук няма да... Тук малко влизам на контрасилно, но аз се шегувам, разбира се. И че сега шегата на страна, но не бих се върнал при жена, която след като сме се разделили, евентуално е била с друг мъж. Защото магията между нас, според мен, така изчезва. И това води до неуважение, това води до дизреспект, нали? Това води до... Няма да е същото. Е много важно тази връзка да бъде като един храм. Когато друг мъж докосне жена, нали? Тук не говорим за изневяра. Ако има изневяра, със сигурност веднага ще отрежа. Тук говорим след раздялата, ако тя е била с друг, аз не бих се върнал при нея, със сигурност. Не заради его, не заради нещо, ами просто природата, мъжката природа така ми подсказва на мен, че ще бъде грешно да го направя. И... Да, аз мисля, че не трябва да се връщаме на заре, а трябва да продължаваме напред. Да, продължаваме напред. И другото, което е, не бих започнал връзка с жена, която не е вярваща. Аз не съм длъжен да спасявам някакво момиче от нейния порочен живот, от нейните грешки и от начина на мислене, който не съвпада с моя. Аз не съм длъжен. Така е, да. Аз не съм длъжен. Аз предпочитам да се допълвам с този човек, тя да бъде вярваща и да създадем истински плод в този живот, а не да имат излишни драми, излишни интриги, излишни караници, защото една жена на един мъж, тя трябва да бъде храмът, тя трябва да бъде спокойствието, домът, а не аз да съм цял ден да върша разни неща, стрес, мерез тук. Какво се прибираш и продължава. Тук си чувам на подкаста, но примерно да се превера при нея и да очаквам да ми направи един масаж, и да ми направи нещо и тя да каже, къде беше цял ден, ау. Чакай, човек. Да. Чакай, човек. Една жена или може да те вдигне много нагоре, или да те свали на дъното. Абсолютно. Една жена може да те издигне направо там горе. Или долу да те смачка. Или да те смачка долу и не трябва да позволявате грешните жени да възмаляват. Ами напротив, по-добре си тръгни, по-добре бъди сам. Ама точно това се навързва и тази пропаганда на матрицата, която се пробва все едно да накара жените да тъпчат мъжете, да ги разделят. И го има този тренд в момента, който забелязвам как все едно жените почват да се държат като мъже, все едно почват да бъдат играчи и да въртят много мъже наведнъж и все едно това ги кара да се чувстват добре. И според мен тази пропаганда нарочно се бута, за да се развали взаимоотношението между мъжа и жената. И това е голям проблем. Защото според мен, извинявай, че те прекъсвам. Не, аз мисля, разсъждам, да. И за да отключиш истинския ти потенциал, ти трябва тази женска енергия в живота, която
да ти бъфни мъжката. Според мен това е. Това е този тънък момент, където достигаш най-добрата си версия. Но е трудно да се направи, защото да, повечето жени се пробват да ти загасят енергията, да те тестват всъщност, дали наистина си това, което си. Виж сега, това тук е до някъде нормално Да. да те тестват. Да. Една жена винаги те тества. Да. Това е било преди 1000 години, ще бъде и след 10 000 години, живот и здраве, ако съществува този свят. Но точно това, което казваше, че една жена, когато бъде с много мъже, една жена абсорбира мъжката енергия. Затова с колкото повече спиш, тук искам да се обърна към младите момичета, към 12 годишните, към 15 годишните, към 18 годишните. Тук, нали, е много важно да селектирате и да не се давате лесно на който и да е. Ами да цените вашата красота и не да ходите разголени, защото много мъже ще ви харесват. Много мъже ще искат да спят с вас. Това вас какво ви дава? И какво ще променят? Те получават одобрение, валидация, че те са желани. Да, ти си желана, но какво ще създадеш ли семейство с този човек? Това нещо ще ти донесе ли истинско щастие за напред? Защото, повярвайте ми, тук не говорим само за мъже и жени. Аз не казвам, че само при жените е лошо, когато имате много партньори. При мъжете също има и... Защото секс е обмен на енергия. Да. И когато ти си създаден човек и правиш секс с него, ви буквално си разменяте енергиите и ако един мъж си легне с една проститутка, с лека жена, която е била с 500 човека преди той, ти усещаш енергията. Ти усещаш гоносотията, усещаш разбитата психика. И според мен е много важно един партньор да бъде колкото може по-чист. Да, това е. Колкото може по-чист, за да може семейството за напред да бъде наистина здраво. Аз така мисля, аз така разсъждавам, може да токсик маскюлините тук някакви глупости, нали, пак да нападнат, обаче това са факти, това е биология. Според мен човешката биология така е устроена. Да. Не знам. Друго, какво може да допълниш по тази тема? Темата. Защото тази тема е много важна. Точно за младите. Ами, според мен влиза и другия фактор в живота на младите, който е да се живеят живота, което какво означава да се забавляват, да ходят на дискотеки, да правят секс с доста хора, в смисъл просто да се живеят живота. Има е тази фраза, нали, ако ти не си живял живота, време ти е сега да го живееш, си глупости на търкалета и според мен това съсипва до голяма степен развитието на един човек. Аз съм минал през това. Да, аз също. В младите ми години съм си живял живота, правил съм тъпоти. И някои хора мислят, че е по-добре да ги правиш като си малък, за да не ги направиш после, но според мен изобщо трябва да... Ами не, виж, тук всичко е до възпитание. Защото аз... Слагам всяките аз. Те ли? Да, ще ги сложиш ли? Мяри ще ги сложа и аз. Слагаме очилата, наближава края на подкаста. Слагаме очилата, наближава края на подкаста, телефона ще вдигнем и влизаме обратно в матрицата. Излизаме от матрицата. Да. На всеки един млад човек му се живее. Да. Всеки иска да опита от новото. Всеки иска да пуши това, всеки иска да пробва, да види, че му хареса. Да пробва ябълката. Да пробва ябълката, отхапаната ябълка. И както сега, в това няма нищо лошо. Хем няма нищо лошо, защото има любопитство, но хем това любопитство може да бъде правилно обяснено от родителите. Когато един родител знае какво представлява този грях, реално погледнато, е успял да усмири тези грехове в своето минало, да обясниш на детето си, че този грях води до раздор, води до разрушение и няма да ти донесе нищо хубаво. Детето може да не те разбере в първия път. Но ще му остане в съзнанието. Идеята е да не му засилиш любопитството, защото ако му кажеш, ти няма пиш от тая чаша. Аз ли бе? Ти ли бе? Аз няма пил чашата. Как няма? Пил чашата. Да, той е също с наркотици, с леки жени, с мъже, с всичко.
Ти когато забраниш нещо, то става по-интересно. Да, ама аз лично смятам, че е важно, нали, родителите какво ще ти кажат възпитанието, но не е толкова ключов фактор, колкото приятелите ти, средата ти, и защото те определят какво ще правиш, например, дали лошите неща, като наркотици. Защото аз поне така, заради групата ми с приятели, започнах Абсолютно. минах през това и през музиката. Другото е музиката, която слушаме. Музиката буквално е заклинание. Музиката буквално може да ти промени мозъка. Хората около тия могат да ти променят мозъка. Буквално това е един код. Ето и така кода, да. И това, което вметна за музиката, че е като заклинание и като магия, напълно съм съгласен с това, защото заради нея до голям степен аз съм пушил толкова много трева на времето, защото слушах много Уиз Калифа и му подражавах, той ми беше като идол и моите решения бяха спрямо неговата визия. И за това е важно според мен да си използваме силата като изпълнители, инфлуенсър или каквото и да е човек, който има сила над определена група хора, да го използва за добро, да им дава хубаво съобщение, което да ги кара да растат, а не да затъват. Абсолютно, да. Наблюдавам много рапъри. Една се занимава с музика, ти също се занимаваш с музика. Искам да дам примера Fire. Тук ще го споменем, защото има много рапъри, които пеят за наркотици, за алкохол, за леки жени и аз също съм го правил това нещо. Между другото имаме една такава песен даже, която е доста провокативна. Но това е отдавна. И аз съм се възпрял от тези неща и съм продължил към точно този път. Fire, между другото, много ме е въздействал от към тая насока на музиката ми, защото аз видях как един човек, който говори за вярата, пее за вярата, става известен. И това нещо по някакъв начин посади семето ми, че всъщност не е нужно да следваш грешния път, за да си успешен. А можеш да покажеш на младите с вярата и с истинската любов, че можеш да направиш нещо градивно с това. Да. Нали? И на мен точно Вирго ми е... Да, или пък Вирго. Да, защото и той е рапирал за... Той започна с тези, но после се трансформира към по-добро, нали, да дава хубаво съобщение. Това е трансформацията, която е нужна на младия човек. Да се върнем на темата за обличане, за стил, как един мъж трябва да се движи през ежедневието си и по-конкретно за парфюмите. Според теб те важна част ли са от цялата визия? Виж сега, братле, според мен един мъж от далече трябва да вони на тестостерон. Ти трябва да приличаш жените по принцип. Трябва да се носиш правилно, трябва да се обличаш правилно, както споменахме, трябва да тренираш, трябва да го имаш. Но ако искаш да имаш бонус точки, хубавия парфюм винаги ти помага. Но отново да кажа, много е важно вие как се носите, вие как вървите, вие как изглеждате, дали се поддържате, дали имате... Да, един парфюм няма един парфюм няма да те спаси. Той е добавка. Но ако изглеждаш добре и ако си тренирал и ако се справяш в живота, парфюма със сигурност е бонус точки. Така че избирайте правилно кой парфюм ползвате. Найс. Дойде края на подкаста. Надявам се, че ви е било интересно. Намерили сте стойност в думите ни и ще се радваме да оставите коментар, да кажете какво искате да чуете от нас в следващите епизоди. В следващия подкаст, да. Защото това е първия подкаст, ще има и следващ подкаст. Искам да кажете коя е темата, която най-много ви интересува. И да я разгърнем. И ние ще я разгърнем и ще се надяваме да ви помогнем. Това беше от нас. Ела, братле. Ела, бро. Това е най-добрият подкаст в България, смятам, знаеш. И цъкаме. Бъдете живи и здрави, благословени и това е. Let's go. Let's go.